Здравейте! В това видео ще ви покажа как може да направите детайл от готова дигнат 3D модел в AutoCAD Structural Detailing. Избирам се ето този възел. За по-голямо удобство ще скрия всички останали елементи, да мога да го разглеждам по-добре. Ето това е детайла. Първо ще създам група от елементи, които ще ползвам за детайла. Избирам елементите, които искам да се виждат в детайла. Стандартна група и име. Ориентацията на координатната система оставям както е в момента. След това в таба Positions изключвам останалите елементи да ми пречат и оставям само групите. Тук добавям изглед към детайла. Това е темплейт, който съм задал допълнително с първи изглед по посока Y. Автоматично програмата генерира ето този детайл. Сега остава да направя малко настройки на този изглед. Панела, който се отваря. Искам да виждам невидими ръбове. Настройка, за да се виждат с плътна линия отворите. Не искам да има надписан мащаб. Други настройки, които в момента други не искам, оставям го по този начин. В момента си виждам отворите в столицата, като болтове, и в фланцевата плоча. Ще направя едно изрязване на детайла с ето този инструмент Shorten Drawn Element. И в другата посока. Това е моят детайл. Ако искам, мога да изтрия част от надписите и да добавя собствени. Примерно, можете да добавите надписи на отделните елементи. Да речем, тук искам да имам вида на елемента, който надписвам. Да речем, това е плоча. Това е съответно ригела и столицата. Много е важно, когато решите да слагате на ръка дименсии или нещо друго, те да бъдат в същия слой, в който са и останалите елементи. В момента всички слоеве са детайл. Детайл 1, детайл 1, детайл 1. Тоест, ако искате да слагате дименсия, тя трябва да бъде в някои от ето тези всички слоеве, тъй като те се изключват и управляват автоматично от детайлинг. Не може да сложите тук картинка във вашия си слой. Избирам ето този слой да е текущ. Слагам дименсии. Където прецените, че е необходимо. Така. Следващото, което ще направя, е да добавя и един разрез за този детайл. Избирам ето този инструмент, Add Cut. Поставям го много близо до фланцевата плоча. За да не пресека ето тази част, ще оформя разреза последния начин. След това указвам на програмата каква да бъде дълбочината на разреза. Избирам до тук. Задавам му име.
Той се визуализира в съседния прозорец. Тук също трябва да направя малко настройки, както направих и на главния изглед. Отново пускам невидимите линии. Болтовете са изписани. Заварки, оси без надписи. Окей. Всъщност, тук ще пусна да се виждат и отворите на болтовете. Тук отново ще добавя дименсии и важното е те да бъдат в изгледа с слой от някои от елементите на изгледа. Избирам ето този слой за текущ и добавям съответните дименсии. Така вече имам изглед и разрез на детайла. Сега ще добавя един 3D детайл на същата тази група. Избирам друг темплейт, който има изометричен изглед в себе си. Това е, което се генерира автоматично. Тук остава само да направя някои настройки. Искам надписи на болтовете, без надпис на 3D-то. Тук друго за настройване няма. Ако искам, мога да сложа по същия начин надписи, както в 2D изгледите. Тук трябва да пише Part Name. Така, тъй като този изглед искам да го вкарам като блок в листа хартия, не с viewport, първо трябва да го свия. Варианта за това е да му приложа командата explode, като това трябва да го направите след като сте сложили всички необходими надписи, които ви трябват по чертежа и е настроен в Just Style. След това избирам ето тази команда explode drawing. Вече това са обикновени линии, които могат да се стречнат. Сега остава само да хвана краищата на профилите и да ги събера до мястото, на което ми трябват. Също ще и с ригела. Сега, тук ще е малко по-проблемно заради този болт, но не е невъзможно. Няма да е съвсем вярно, но в 3D-то ще бъде достатъчно точно и това няма да се забелязва. Тук също команда Trim. И тази линия е изрязана и сега просто слагам Stretch и за колоната. Сега вече оставя тези детайли да се добавят и в лист хартия. Избирам някакъв формат A2 и добавям изгледите като блокове. Самата изометрия е някъде там горе, тъй като я експлоднахме и тя остана доста встрани от чертежа.
Това е един много бърз и удобен начин за правене на детайли. Благодаря ви за вниманието.